Те започнаха, но изглежда, че за сега Хари побеждава, защото Росен направи много малък кръг. Така, те са много добри. Сега Росен си поправи грешката. Направи по-голям път. Обаче Хари още говори с една обиколка. Той трябва да повиши обиколката. Сега Хари още с една обиколка по-напред. Хари май не изглежда добре. Един сладурски свидетел е братът на Хари, който ме замерва с камъни. Зрител Недялко Кръстев. Така. Той е новак, там ме замеря с камъни. А сега да се върнем към шоуто. С колелета! За сега.